Вие сте в Съединените щати, но работите с дизайнери в Индия и производители в Корея. Екипите от всички тези места трябва да си сътрудничат ефективно, за да представят нови документи на пазара, въпреки географската дистанция и разликите в работните си графици. Microsoft OneNote 2010 ви помага да съхраните, организирате и споделяте всякакъв вид информация и среда на едно единствено лесно достъпно място. Запазете текст, снимки, аудиофайлове и дори видео, както и дигитални бележници, които вие и вашите колеги можете да използвате едновременно. Можете лесно да обозначите обновяването на действията си, за да държите екипа в течение с промените. Можете да планирате дейностите си от Microsoft Outlook само в една бележка или да добавите специални тагове, които ви напомнят какво трябва да свършите, какво е важно и на кои въпроси все още трябва да отговорите. OneNote 2010 обозначава също така и промените, така че е лесно да видите какво са направили колегите ви от последното ви отваряне на документа. Ако искате да видите какво е било направено през последните 30 дни, OneNote не само подчертава страниците, които са се променили, но също така текстът и другото съдържание, което е било добавено или изтрито. Ако се интересувате от съдържание от определен член на екипа, използвайте опция "Намери по автор" или инструмента "Скриване на автори", за да видите коя информация е добавена от всеки един от членовете на екипа ви. Интелигентните инструменти за търсене се учат от вашите предишни избори, като приоритизират резултатите, за да извлечете желаната информация по-бързо и по-лесно. Спестете време, организирайте се и установете връзка през различните часови пояси чрез Microsoft OneNote 2010. За да откриете още начини да пестите време и да се организирате, свържете се с вашия лицензиран Microsoft партньор.